Здравейте! В това видео ще ви покажа след разглабянето на лазерен принтер от по-стар модел какво може да се използва за скрап, цветни метали, злато и какво може да се използва дори за хора, любители на електрониката и хора, които обичат да си правят експерименти, дори някакви изобретения. Така, това е тонера. Тук в случая е синия, марка Oki, оригинал. Така, това е тонера. Другото е принтиращата основа с тонерите. И тук няма толкова много злато. Интересното е в майнборда. Той е почти един компютър. Ето имаме мемори платка, съответно твърда част с записване на програмата. Доста такива интересни, хубави чипове, които ще обработваме по друг начин за злато, батерия, кварцове. Това е захранващият блок. Пак казвам, този модул така отделно може съвсем лесно да се използва, кажем, за някаква работна маса, да си направите захранване. Съответно, захранването, които има, със сигурност има 12 волта. Има доста захранване, 24 волта, защото вентилаторът е на 24 волта и може да си правите разни експерименти. Аз лично бих го запазил, няма да го разглавям за скрап, за да го използвам за бъдеще, за разни такива експерименти. Това е управляващата част на тонерите, ето черно и съответно цветовете с електромагнитите. Доста интересни двигателчета и това е най-големият двигател, който ми направи впечатление. Него също ще запазя за експерименти. Той е, води се стъпков двигател, така че той е с активни магнити, съответно много други такива броячи, но това не е сега в момента темата. Аз искам просто да го завърта този двигател и да видим той дали ще произведе ток, защото ако произведе някакъв ток и напрежение, тук съм му насложил за товара една спот лампа 12 волта с нажижаема жичка и ако това нещо завърти, като го завърта и ми произведе някакво електричество в случая, тогава съвсем спокойно това нещо може да се направи стойка, да ми се сложи една перка отгоре, която да се върти от вятъра и това ни е един готов ветрогенератор. Направих си труда да го измеря, ще направя видео по-подробно, около 10 волта дава при максимално въртене. Сега ще закачаме тук с този винтовер да го завъртим до нужните обороти и да видим какво ще стане. Трябва да държим все пак плотката. Това е 12 волтова лампа, обикновена, както казахме, с нагреваема жичка. Токът тук в случая е доста голям и това двигателче успява да светне лампата. По-подробно в друго видео. Надявам съм бил полезен за тези части, които могат да се използват в един по-стар
лазерен принтер. Харесайте видеото, абонирайте се, защото ще има доста неща. Ще покажа на тема скрап и съответно започваме обучение. Така, още нещо за скрап. Това е тая хубава букса, която с доста явно видимо покритие на злато. Казахме, по лесен начин може да се свали. Друго нещо, което може да ползвате, това е нагревателът за тонера. Ето нагревател, както за печка за отопление по същия начин. В случая тук се използва за подгряване на тонерите. Така, 220 волта, 850 вата. Така. Това е нещо, което може да се използва извън принтера. За някакви нужди такива домашни. Благодаря ви, до скоро!